Здравей, аз съм Мишо. Записвам това видео, за да отговоря на въпроса, който Кристиан ми зададе. И той беше как да започна, как да стартирам своя продукт, какъв е процесът, как да започна да получавам продажби в Амазон. И направих една кратка презентация, сега ще я споделя. Да видиш, това, което искам да кажа е, че не съм пускал скоро време продукт, повече от година, и това, което сега ще кажа, са по-скоро неща, които така съм видял, съзнал, разбрал през времето, което се занимавам. Все още не съм ги тествал след промените, които станаха миналата година през октомври. И сега споделям, за да видиш. Ето е тази моята кратка презентация, как да стартирам с нов продукт в Amazon. Ще говоря за тези работи, т.е. това е според мен процеса, който аз бих минал, може би всички точки, може би бих пропуснал някой, ако сетя за някой друго, ще я добавя. На първо място бих почнал с намаляване на цената, след това взема ревюта от приятели, хора, които познавам, хора, с които мога да комуникирам това нещо, било то по телефон, било то нещо различно от Amazon. След това бих започнал да използвам Amazon PPC, ще кажа, имам една идея, пак нещо, което съм чувал най-често от Скот Волкър. Facebook реклами, Amazon ревюъри, Amazon Reviewers, това е една група, ще кажа за нея няколко думи. И накрая за различни групи за отстъпки. Намаляването на цената, примерно ако кълъвчето за iPhone се продава обичайно за $10, бих го намалил примерно на $2-3. Такава цена, която да накара човека, който го види, веднага да си го купи, т.е. да не чака, да не ходи да гледа. Цена, която със сигурност ще губя пари, но идеята тук е да получа някакви първоначални продажби. Важно нещо е да си запазя стоката, т.е. ако имам 1000 кълъвчета за iPhone, няма да ги оставя всичките, докато цената ми е $1-2, бих ги намалил, бих запазил, т.е. бих оставил налични 100 кълъвчета, да речем, бих запазил другите 900. Един начин да ги запазя е през Amazon, като направя fulfillment order. Amazon дава възможност да задържат стоката 2 седмици, без тя да излиза от техния склад, просто стои като поръчка, която е изчакваща и тя чака 2 седмици и след това се възстановява обратно стоката. Или би ги оставил извън Amazon, т.е. тия продукти няма да ги вкарвам 1000 бройки веднага в Amazon, бих оставил 900 някакъв склад, било то в Китай или в Щатите, според зависи. И бих започнал постепенно да вдигам цената, след като започна да идват някакви продажби. Тоест, ако имам 2-3 продажби, един ден, други ден, 4-5, на следващия 7-8, това означава, че когато ми почва да се вижда някъде, хората си го купуват и от $2 би го вдигнал на 3. След това, ако продължат да се продават, би вдигнал на 4. И така, тук няма не е точно наука това нещо. Просто е тестване да видя кога ще се случи. Нещо, което забравих сега да добавя тук, което по-скоро забравих да... Какво се случва тук? Така. Ще ми да си го... така да го редактирам това. Има възможност в Amazon да огранича максималния брой продукти, които клиент може да си купи в една поръчка. Тоест мога да кажа, че никой не може да си купува от моето клъвче за iPhone повече от 2 неща в една поръчка. Тоест, ако аз искам да си купя от това клъвче, което струва $2, трябва да направя. Искам да си купя 10 поръчки, трябва да направя 5 поръчки, което е по-добре за алгоритъма на Amazon. Тоест, няколко по-малки поръчки са по-добре от една голяма поръчка. Ревютата от приятели. Ако продавам в Щатите, съответно ще търся хора, които живеят там. Ако продавам в Англия или в Германия, ще търся хора, които живеят там. Това са хора, които познавам, с които мога да ми звънна по телефона, да кажа така и така, имам нужда да ми помогнеш, правя или си, какво си. Тук идеята е да не се дават купони за отстъпка, т.е. ако съм намалил вече цената на $2-3, човека да влезе и си го купи за тези въпросни $2-3. А не да му го давам безплатно този продукт, защото след това той или няма да може да остави изобщо ревю, или Amazon ще го махне, или в някакви лоши такива работи. Не трябва да има никакви съобщения, които да минат през системата на Amazon, затова оставим ревю, нали, това е моят продукт, да, аз съм. Просто
Пиша му във Facebook или пиша му имейл или там, когато комуникация или по телефона имам с човек и му казвам така и така, това е продукта, това е така, тук направи, купи, то. Amazon PPC. На първо място е важно да следя импресиите, т.е. започвайки с нов продукт, не знам още как вървят цените на рекламите. Това, което бих направил е да пусна някаква рекламна кампания, ще сложа някакъв бит, някаква цена на клик 50 цента, 1 долар, 2 долара, според зависи какво очаквам. И Amazon също подсказва и казва горе-долу къде се движат нещата в категорията за продукта, който съм избрал. И ще следи импресиите. Ако мине седмица имам 5 импресии, 10 импресии, значи не ми се показва достатъчно реклама. И ще увелича сумата, ще увелича цената. Ако пък видя, че имам много импресии, ако че имам 20 000 импресии за една седмица, че има голям трафик, че хората не кликат върху моята реклама. Това може да е заради ревюта, може да не харесат снимката, може да не разберат какъв е продуктът, заглавието. Много варианти има защо да не кликат по моята реклама, но такава е ситуацията. Тоест това може да се комбинира Amazon PPC с намалената цена. Хората идват да си купят клъвче за iPhone, те очакват, знаят, че едно клъвче за iPhone примерно струва 10 долара, те ги виждат ляво в органик резултат, те виждат, че клъвчето струва по 10 долара, ако видят, че моето е 2, би трябвало да имат интерес да влязат да цъкнат да вече това клъвче е 2 долара. Особено ако вече съм получил някой ревю, ще стане още по-добре. Facebook реклами. Това би било доста полезно, особено в началото, където няма да имам никакви ревюта, никакви реклами, никакъв трафик, нищо. Ден едно пускам купони за отстъпка, по-скоро пускам реклама с купони за отстъпка към някакви хора, било то, които се интересуват от моята ниша, т.е. хора, които имат iPhone, или хора, които се интересуват от промоции. Има, особено в щатите, доста големи промо-групи. Примерно в България, примерно, това е Грабо. Ако искам да таргетирам хора, които се интересуват от промоции, ще таргетирам, ще търся Грабо. И това важи и за щатите по подобен начин. И въпросът вече е да намериш Facebook рекламите си отделно нещо, далеч не съм компетентен по тази тема. Това са неща, които виждам, които се опитвам аз да направя. И така, част от процеса. Ако имаш възможност, ако знаеш как да пуснеш някакъв друг вид реклами, било Google PPC, Pinterest реклами, Instagram реклами, които пак са част нещо от Facebook. Супер! Amazon Reviewers. Това са хора, които Amazon подрежда според това колко ревюта оставят, колко ревюта са оставили, какви ревюта са оставили и така нататък. И имат свой ранкинг. Бих потърсил хора, които зависи какъв е продуктът. Тук вече Amazon Reviewers са си отделно, също са отделно нещо, сега видеото не е специално за тях, няма да влизам в много детайли. Бих намерил такива Amazon Reviewers, които да се интересуват, примерно, от клъвчета за iPhone, т.е. ще видя, че те са оставили ревю за лещи за снимане за iPhone, ще видя, че са оставили ревю за селфи стик за iPhone, за нещо трето за iPhone. И ще кажа, виж сега, виждам, че имаш iPhone, тук интересуваш от тия неща, искам да ти изпратя, по-скоро искаш да си купиш моето клъвче за iPhone, сега съм го пуснал, нов продукт, по-яки от другите, много по-добро качество, има някакви там неща, които другите ги нямат. Тук отново не става по за даване на кодови отстъпка, т.е. трябва цената да приема по-скоро. Когато цената за всички в Amazon е 2 или 3 долара, пишем на този човек и му казвам, така и така, цената е 2 долара. Или утре ще намаля цената на 2 долара. Влез си купи това клъвче за iPhone, ще се радвам, ако му оставиш ревю. Не може да го задължим човека да остави ревю, но ако напишем нещо смислено, ако той види, че продуктът е интересен, може да реши да го купи, да се възползва и да ни остави ревю. И често тези ревюта от тези клиенти имат доста висока стойност. Те оставят и добри ревюта. Много рядко не вярвам, че има ревю, който ще пише great. Обичайно техните ревюта са и такива по 2-3 параграфа, които има снимки, видеа, те разказват неща и така нататък. И така нататък. И на последно място съм включил групите за промоции. Това са групи за промоции специално за Amazon.
според мен най-популярната е Zone която съм ползвал няколко пъти. Това път съм ползвал Zone. Това са група от голям брой клиенти, които са свикнали, които са готови да си купят намалени продукти. Те не оставят ревюта, това не е група за ревюта. Давам на ZoneBlast, т.е. плащам си на ZoneBlast за ползването на тази група, ползването на аудитория, давам кодове за отстъпка, казвам на каква цена ще бъде продукта след кода за отстъпка. Най-често $1, $2, вече зависи колко е крайната цена на продукта без отстъпката. В даден момент те изпращат кодовете за отстъпка, хората видят, си купуват това нещо и прави това нещо ми дава доста добър спайк, доста добър. Растат броя продажби за кратко време и това вдига продукта в ранкинга на Amazon. Друга подобна такава група, за която знам, е JumpSend. Не съм я ползвал. Има още други такива подобни. Нещо, за което е хубаво да имаш напредит. JumpSend, примерно, е групата на Грег Мърсър за Jungle Scout. И това, което е характерното за тази група, е, че тя преди се казваше ReviewKick и беше група за ревюта преди октомври. И такъв много тънък момент дали тези хора са разбрали, че не трябва да оставят ревюта и че вече не са ревюъри, не са промоции само, се интересуват промоции. Така че едно на ум за тези неща. Слушал съм интервю на Грег Мърсън, който каже, че те са погрижили да обяснят на хората са съгласили, че това вече са промоции, че не са задължени да оставят ревюта и нататък. И може да се намериш някакви други такива групи, просто трябва да имаш напреди това за всеки момент за ревютите. И така, това като цяло е процеса, който имам аз за себе си за стартиране на нов продукт. Надявам се това да ти е било полезно. Благодаря, че гледа това видео. Чао за сега!